колегите от фейс групите. Днес, 18 март, подходящо време за пролетни прегледи. При нас 19-20 градуса температура. Моя екип с оператора Светослав Георгиев и аз ще представим началото на сезона. Ще направим през сезона 5-6 теми, като клипчета, като обзорна информация. Какво ще представим? Ще представим нашата система за пчеларстване по метода на Иван Кючуков, както той представи неговия метод. По подобие на неговия метод ще представим нашия метод. Моя метод е да дам блат с LR комбинация и евентуално с втори LR. Втората тема, която ще представим през годината, ще бъде за много начинаещите пчелари. Много се труд влагат в търсене на майките в семействата. Ще покажем как се прави сборна отводка без търсене на всички майки, а само на първия кошер. И след това с два магазина ще покажем как без да се търсят майките се правят сборни отводки. Това ще стане към края на април месец. 10 май ще приведем една тръвна в естествено роене. Ще изчакаме и ще покажем как от тръвната изваждаме рой в кошер на празни пити, без кошер, без дъно, как слагаме отдолу тръвната и го качваме първия рой в обикновени дънампалатови пити и по този начин ще покажем естественото роене, как отделяме рой. Следващата тема ще бъде отглеждане на маточници с пренасяне на ларви. Много се говори по темата, много колеги снимат. Ще покажем нашето пренасяне, нашето отглеждане на майки. Другата тема ще бъде моята любима тема, самосмяна в кошера, отглеждане на повече от една майка, отглеждане на две майки, една стара майка и две нейни дъщери едновременно с подобие на чорбич, като използваме кошера като инкубатор с отглеждане и процес на плождане на трета майка с присъствие на маточници, на старата майка и на две нейни дъщери. Работя по този метод с самосмените, с производство на пчелни майки. Намирам се тук на единия пчелин и ще снимам още някоя ситуация, която стана интересна през годината и ще започнем снимките от следващия път, като е малко по-топло времето. Ще покажем развитието на нашите семейства, на колко рамки са, каква е ширината на пилото. Мислим, аз в нашия район, мисля от днес да пробваме на високите температури да сложим захарен сироп в хранилките, да видим дали ще го взимат при нас. Още времето студено, днес е